не е доволно во моментот. Но както споделих вчера, казаха една мисъл нашите сънародници, денеска, дека вчера кажа една мисла, че държавниците мислят за следващите поколения, дека државниците мислат за наредните генерации, а политиците мислят за следващите избори. А политичарите мислят за наредните избори. За нас е важно, че позицията на Република България е безалтернативно за приемането на Република Северна Македония в Европейския съюз. Посебно преку председателот, поздрав и благодарност към пратениците, пред народните представници. За ясно изразената позиция, свързана с членство на Република Северна Македония в Европейския съюз и консолидирането на ясно мнозинство за промени в Конституцията на Република Северна Македония. И още тази година ще имаме възможност да адмирираме началото на преговорите с Европейската комисия. Веруваме дека разумот ќе надмине се оваа година и ќе имаме можност да соработуваме и да допринесуваме повеќе за успешни. Зашто ни е потребно обезбедување на двотреćinско мнозинство? Во однос на билатералните односи се согласивме дека мора да се промовира позитивна реторика која може да придонесе за градење на меѓусебна доверба за да се постигнат резултати кои се конкретни и видливи за граѓаните.